Здравейте, ютубъри! Добре, здравейте, ютубъри! Съжалявам, че ти поварям интрото, но наистина не те виждам. Да, така е. Пред теб съм бе човек, просто телепортирах преди малко и ти... Ето, виждаш ли? Ето, да. Доброто. Благодаря, че мога. Та, ние сме XX Crystal, женския скин на Dante DM и Atliax мод скин. Днес и двамата ще снимаме. Ей! Да, и аз се радвам. Всъщност аз съм... От нашите... Всеки път става, че само за бъз тест. От нашите различни гледни точки. От кога снимам? Тя също снима и аз от 5 минути хора мисля, че тя да почне в начало. Добре, ти почни от начало. Аз ще си направя моята публикация. Така ли, че имам всичко тук. Наистина съжалявам. Чакай малко. Добре. Ако се чудите, защо имам този айтъм, тази кост, т.е. и тези спечени пържоли, това е защото бях влязъл в сервера малко по-рано, но се обърка и не успях да довърша видеоклипа от загубена връзка. И сигурно ще ми се налага през 5 минути да го гледам това. От страх. Добре, здравейте, как сте? И така нататък. Тъй като вече имам 15 000 проверени интрота, просто продължаваме с един мой приятел, Atliax. Ще му сложа чанала долу в описанието. Правим нещо, как да скажем, survival. И да се надявам, че този път записвам, защото ако не е така, казвам ви, лично ще се удара с нещо. Искаш ли пържоли? Имам малко. Още не мога да се опася в 5. Мен изобщо не ми трябва оръжие от тук нататък, благодарение на този плагин. О, да, аз не ви казах за плагина. Плагинът, който нашия приятел сложи, с него можем да използваме коста, обикновената пръчка, която се прави от дърво, и блейз пръчката за магически пръчки. И можем да правим най-различни неща. Например, аз моята пръчка, колкото съм го нагласил на избутване. Бута враговете на много метри разстояние. Също има и фар нова. Гледайте какво прави. Дава ми огнена защита. Така да не ми дава. И ме подпалва малко. Следващата магия е Force Push, е тази, където ви казах, че изстрелва противника на разстояние. Invisible ме прави невидим, левитация, мога да левитирам другите и така нататък. Но аз просто предпочитам Force Push. Ние трябва да събера дърво. От теб не може да се вземе думата. Добре, давай ти. Аз какво да разправям, просто събирам дърво, започвайки... После да взе думата, после от теб не може да се каже нищо. Казах само едно изречение! 2-3. Вече го казвам с... Ето въпрос. Там има сон байон! Да знаеш, че мисля, че имаше някъде къща на вещица или нещо такова. Аз не съм готова да се бия с вещица. Ама няма вещица в къщата, просто е изоставена. Можем да ограбим крафтинг тейбъла и се чупим. Има май такова. Да ограбим крафтинг тейбъла. Дай да отидем. За жалост трябва да се придвижваме така, защото нямам по-добра опция за преминаване дори с пръчката. Ще е яко да живеем в слампа. Искаше да живеем в къща на вещицата и да експандим. Да. Нали знаеш, аз бях когато преди можех да хостам, направих един survival и къщата я апдейтнах до такъв вариант, че просто толкова хубаво стана. Знаеш къде е къщата, защото в момента следвам теб? Изобщо си нямам идея. Този сон байом е малък, просто с ките и ще я намериш. Много е малък и е свързан с един байом с тъмни дървета. Тъмни? Да. Да бе, тъмните дървета, знаеш ги. Най-тъмното? Да.
Мисля, че беше някъде от среща. Или ще изложа. Така както и да е. Знаеш ли къде съм? Опа, телефона ми. Добре, къде се намираш? Аз съм точно за теб. Не, че сме следва. Явно е натам. Идва, мисля, че досетих за посоката. И не бой се, само стой до мен и пъв. Да. После защо си включил мантина потока? Той няма проблем дали ще срещнем скелети или зомби. What the hell? Какво стана? Удари ме и прилетях над скалата. Извинявай, пръчката те отчита като enemy. Не че не е вярно. Скелет. Това всъщност е добро за предвижване. Казах ти. Има тикви. Айде ги вземем. Трябва да отидем под земята или нещо ще наубият. Теб. Аз ще пъшбаквам всички назад, включително и теб. Сори, ама... Аз намерих къде да отида. Сори, ама... Аз теб не знам къде... Аз не те знам къде си. Ще умра. Умирам. Да не те пъшбаквам или нещо. Умирам. Помощ. Не знам къде си. Не знам къде си сериозно. В гората с бялото дърво ли си или още си в слъмпа? От зомби. С какво да го убия? Аз дори нямам дърво с напред. Просто бягай. Къде? Знаеш ли, така става. Давай! Право през скелета, благодаря. Няма проблем. Нищо няма направим. Трябваше да почнем от деня. Вик. Той затвори ли? Не. Вау. Чакай, аз ще пъшбаквам всичко, включително и теб. Аз ще умра, ама нищо. И аз съм на сърце и половина. Не, просто това ми е единственото оръжие, най-доброто и то, ако не пъшбаквам. Добре, пак. Знаете ли какво? Това сигурно ще е най-скучен. Паеш. Сега знаеш как ще се измъкна? Никак. Да, знам. Айде би трябвало да те изкарам така. Не става. Добре, давай ти. Ето излязох. Аз ще копая дупка. Хвали ми малко дърво да се направя на дървена кирка. Имам само 20, да не мислиш, че са ти с дърветата. Била се закопавам тази дупка, нищо не ме уби. Какво? Дупка съм, копая за стол, не уби нищо. Сигурно нищо не виждате, но... Та и аз изгубих дупката. Да не се закопа. Да, закопах се, ако тези някой зомби. Така или иначе мога да пъшвам енимитата, да беше казала. Така да включително и тебе. Много добра идея. Ще използвам това, за да виждате по-спокойно. Оправи си яркостта просто. Да, опайно. Да. Аз мисля да... Не знам коя минута записвам и мисля да спирам и да кача първа. Това ще бъде първа смисъл и втора част от нашия survival. И до втора част.